Здравейте, лайгане пък не очи. И това е. Бях от затвора. Да. Легла, да не ми трябва. Тук ще сложим. Но не това, а това. Така. Сега, да видим. Раули. Вау. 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 Нещо се станало тук. Станало е бък. Да, тотално бък. Вау. Why? Wow. Станало абсолютен бък. Чакай малко да го хващам да смучам. Скочи доле. Скочи! Умра от света. Вау. Вау. Добре. Това се зафуя. Да, логично. Там го не обмоето. Вау. Станало е нещо бъгнато. И тук е строшено. Дърветата са на половина. Сериозно? Ще спра видеото.